Всички групи на столичната 12-та детска градина с радост приемат да напълнят своите кутии за обувки с подаръци за малчуганите с трудна съдба, а към даровете има и специални послания. Знаеш ли за кого са тези подаръци? За децата, които нямат майка и татко. И какво им избра ти да им подариш? Една кукличка с пони. Една книжка от вкъщи, един шоколаден дядо Коледа и другото не помня. Ръкавичка и шалче и шапка. Дойдоха майките и направихме картички. А след това дойдоха? После татковците включиха ли? Да. И опаковахме с тях подаръците. Надявам се, че ще бъде щастлива много. Децата знаят, че подаръците мотиват при хора в нужда. По-важният урок обаче е друг. Не е важно само да получаваш, но трябва да се научиш и да даваш. И децата приеха тази идея, с удоволствие се включиха, пазарували се заедно със своите родители. В мрежата одобрени са вплетени десетки доброволци. Пунктове за събиране на подаръците в кутии за обувки има в цялата страна. В Пловдив, в Банско, Кюстендил, Сандански, изключително активни са училищата и детските градини. Просто и техните преподаватели и родители правят масови организации и ни зариват буквално с подаръци, което е чудесно. Обикновени хора, семейства се свързват с нас, си изпращат, намират начини да стигнат до нас, за да ни предадат подаръците. Бизнесът също се включва, къде като дарители на подаръци, къде като пунктове. Общо взето, така едно добро обединение се получава. Всеки, който иска да дари радост на дете в нужда, може да го направи до 15 декември. А следващата цел на организаторите е още до Коледа добрите думи и подаръците вече да са достигнали до стотици деца.